Здравейте, аз и днес сме с здравителната, която са ми от стария продукти. Пише открий моя да на едно бебенци. Така я отваряме по принцип. Така, когато съм някъде, така се слагам. По принцип така се слагам, но така е като никаква дама. Та няма носно често. Само когато има беби, но се подарите за бебета. Така, слагаме аксесуари. Първите аксесуар този, но е стар. Беше мъжки, но беше един черен, но аз го промених на червен. И от ми дезодоранта. Ще пръскам. Сега аз виждам никак размаченост, но като парфюма виждам не като парфюма, но не за тази част. Така малко мирише на парфюма, но какво се прави? Ще покажа колко парфюма. Тук 2,95. Сега ме виждате размачено. Аз ви виждам размачено. Изчакайте ми малко, за да ви изчиста екрана на телефона и не знам дали го чистих. Аз ви виждам размачено. Вие на ваш екран добре ме виждате. Добре, кутийката струваше около... Един път купих една кутийка от пари. Един път купих една от... Не знам откъде. Струваше по 10 лева. Не знам откъде я купих една кутийка, но тук имам две такива мекички. Ето тя черните. Слагат се така. Имам и ето това спонче на телбеби. Това телбеби. Много мирише, то е синьо. Имам и такъв лъкочистител на Вон. Така се казва. Имам крем на дева, защото има много къпчета, където участва. Има крем дева така. Имам и един парфюм. Имам и този крем, така, крема. И айде подивим сега всичко. И сега ще да кажа. Няма да кажа нищо, сега това беше всички. Надявам се да харесвате за канала и чао!